Стартирането на Шаро става така, че отиваме просто върху програмата и натискаме Отвори. Програмата, когато се отваря, телефона пита дали да й разрешиме достъп до картата с памет. Ако дадем опции, за да видим за какво става дума, става дума за работа с инициализачния файл sharoini.dat. Този файл съдържа данни, които са на настройките на потребителя, а също така и други данни, с които Шаро трябва да работи. Шаро не може да работи без да има достъп до този файл. Затова трябва да му дадем разрешение с да. След което идва втори въпрос. Дали е възможно да разрешиме на програмата работа с мултимедиите. Това става дума за работа с камерата, защото за да направи снимка и да ползва данните от фотоапарата, от камерата, Шаро трябва да има достъп до тях и затова трябва да му дадем и тук да, разрешение. След като направим това, вече Шаро е стартиран и ние се намираме в главното меню. Главното меню се състои от три функции: наблюдение старт, виж снимки и настройки. В наблюдение старт стартираме наблюдението с Шаро, като това наблюдение може да бъде с някаква сигнализация или без сигнализация, просто да събираме снимки от някакъв обект. Виж снимки се използва за разглеждане на вече събраните снимки, било то при наблюдение на обект с сигнализация или пък при наблюдение просто на изгрев слънце. Настройки ни дава възможност да настроиме телефона, да настроиме програмата Шаро за съответния телефон и за съответното място на гледане, според това кое искаме и какво искаме да правим. Настройките обикновено са такива, че по подразбиране може да се ползват направо така както са, но за всеки случай е добре човек да ги разгледа, да знае за какво става дума. Вид наблюдение. Вид наблюдение съдържа няколко начина за наблюдение. Дали да наблюдава по целия екран, т.е. всичко, което снима камерата, дали да наблюдава в регион, автоматично да се избира къде няма движение, или пък да наблюдава в прозорец. Наблюдението в прозорец има смисъл тогава, когато не можем да сложим камерата така, че да наблюдава само тази част, която ни интересува, и тогава можем да използваме това като резервно решение, да наблюдава само, да избира и да следи само в тази зона, където сме задали прозореца за следене. Другото и много по-интересно меню е ниво на аларма. Шаро може да прави оповестяване с три начина. Позвъняване с вибриране, което е всъщност вид позвъняване, запис на снимките. Снимките се записват в така наречения MIF файл, изпращане на емайл към първи или към втори адрес. Ние, когато избереме някой от видовете, може да нагласиме, например, на позвъняване с по-силния сигнал 2, може да нагласиме някакво ниво, например 5. Също така може да напишеме да не записва всичките снимки, ниво 0 значи записване на всички снимки, а да записва снимките само при ниво 5. Ето така е направено и при изпращане на имейл изпраща само при ниво 5. Ако искаме, може да направим изпращането на снимки да е при по-висока аларма, т.е. при по-силно движение, например на ниво 7. В настройки има и ниво електронна поща. Електронна поща е мястото, където ние записваме от кое място да се изпращат, как да се изпращат снимките
и къде да отива. Когато ние желаем да изпращаме някакви снимки, трябва да попълним от кое място да се изпращат снимките и къде да се получават. От това меню се излиза с опции и бек. Общи настройки са настройките, които са по-рядко използвани, но които също са необходими понякога. Една от тези настройки е дали да изобразява или да не изобразява картината по време на наблюдение. Картината се изобразява само в първите няколко снимки, биват обикновено 30, през които Шаро се оглежда. Това са така наречените стабилизиращи снимки. През време на тези стабилизиращи снимки Шаро запомня кои предмети как са разположени и после, когато има движение, когато има някакво преместване или изчезване на предмет, той дава сигнал. Избор на наблюдение може да е да или не. Изобразяване на наблюдението може да е да или не. Когато се изобразява снимката по време на наблюдение, тогава дадем да. Тогава ние може да видим по време на снимането каква аларма има при всяко едно нещо, което се променя пред камерата. Така че това нещо, тази възможност се използва заради това да се определи, да речем, пред камерата, когато мине човек, какъв сигнал ще даде. Дали ще даде ниво 5 или ниво 7. Това зависи от светлините, които как са разположени, дали човека ще мине наблизко или по-надалече и от много други фактори. Затова потребителът трябва има възможност с това нещо да определи да се изобразяват снимките и когато се изобразяват снимките и види какво е нивото на алармата, да нагласи съответното ниво, което му е необходимо. По дефолт е не и това е така, защото когато се изобразяват снимките, не само се употребява дисплея, но и се използва много повече ток, което намалява живота на батерията. Стабилизиращи снимки. Стабилизиращите снимки е най-добре да са 30. Стабилизиращите снимки служат на Шаро, за да се огледа, за да види кои са движещите и недвижещите предмети и да даде съответната тежест при оценката на движението. Най-добри резултати се получават при движение 30, при броя на снимките 30 и от 30 нагоре. Алармите, които се получават при по-ниски скорости и ако има много голямо движение още при нисък брой на снимки, то тогава Шаро не може да направи добре, не може да прецени обстановката и не може да направи подходящи аларми. На някои фотоапарати, на някои мобилни телефони са бутоните за движение наляво, надясно, нагоре и надолу са сменени, така че с това нещо може да се зададат кои бутони на кое място се намират. А това е изобразяване на MIF файла. Изобразяването на MIF файла, на мястото на MIF файла, е мястото, където се намират снимките, събрани по време на наблюдението. В този случай е галерия карта памет. И по този начин ние можем да стигнем до MIF файла, който съдържа снимките от наблюденията, които имаме. Тези MIF файлове ние трябва да ги триеме или пък да си ги преместваме на безопасно място, където няма да пречат при следващото наблюдение, за да се препълни паметта и ще може да си работиме по-спокойно. Когато искаме да ги разгледаме тези MIF файлове, става с втората функция от главното меню, функцията Виж снимки.
И така може да започнем наблюдението. Наблюдението се стартира с наблюдение старт. Задава се въпроса, че това приложение не е регистрирано и дали да му се разреши достъп до мрежата. Това е първият въпрос. За да се свържи с мрежата, за да може да изпраща снимки по имейла, тук трябва да дадем да. И Шаро се свързва с мрежата, в случая с мрежата на Viva.com, обаче също така работи добре и с мрежата на MTEL и с другите мрежи. Да се позволи ли на Шаро да добавя данни в картата памет. Това става дума за въпросния MIF файл. Ако сме дали да се записват някакви снимки от наблюдението, тогава тук трябва да дадем да. След което започва самото снимане. Шаро снима и след като снима, започва изобразяването на снимките. Първите няколко снимки, както казах, са за ориентиране на Шаро. Къде се намира движението и къде се намира недвижението. В този момент е добре Шаро на телефона да не се държи на ръка, а да се положи в някакъв статив. Като удобен статив може да служи на обикновена капачка от спрей, в която се поставя телефона и тази капачка може да се положи на някаква маса или пък на нещо друго. Може към тази капачка да се сложи някаква друга тежест да се прикрепи. Да се прикрепи някаква тежест, която стабилизира в телефона и така стабилизиран телефона може да започне наблюдението. Също така телефона може да се залепи с лепенка на стъкло, на прозорец, може да се залепи върху шпионка на врата, може да се залепи на някакво място, където искаме да направим наблюдение.